В края на месец март ежегодно се провежда Classic Racing, събитието, което се очаква винаги с голямо нетърпение. В определена част на писта Дракон бе изложението на ретроавтомобилите и всеки желаещ можеше да научи повече за тях. Изобилието от марки и модели бе голямо, а собствениците обясняваха какъв е пътя, за да постигнеш този впечатляващ резултат. Ето и каква машина прикова вниманието ни още в началото на деня. Днес тук на Classic Racing 2019 година си докарал едно прекрасно бижу. Разкажи ни повече за него, защото смятам, че на хората ще им бъде интересно. Тази кола съм я правил по книга реплика на Лото 7. Направил съм си сам в гаража и съм дошъл да се забавлявам с нея. Нека да започнем с това как въобще реши да направиш реплика точно на този автомобил. Какво те накара? Някаква сентиментална стойност ли има за теб? Отдавна си я харесвам и бях решил, че на всяка цена трябва да си я направя. И отнеми около 4 години от свободното време, но забавлението си заслужава. 4 години, но ето резултата от твоя труд. Кажи ми, къде срещна най-голяма трудност? Какво беше това, което се получи като препъни камъчето и те затрудни максимално? Основно липсата на пари. Всичко това ли беше? Много се набавя, прави се и трябва време. Време е свободно и желание. Пари. Нищо повече. Разкажи ни малко повече за техническите характеристики все пак на автомобила. Колата съм използвал двигател от Ford, модифицирана, около 250 конски сили. С там всичките необходими електроники, всички компоненти, които са за него, което е достатъчно за кола с тежест 650 кг. Успоредно с изложението на ретроавтомобили всички гости можеха да карат на пистата в дисциплина Time Attack. Ето какво сподели с нас пилота, който е направил най-доброто време в съботния ден и какви бяха очакванията му за предстоящите сесии. След малко ще влизате да карате. Кажи ми, какви са очакванията, които имаш за днес? Очакванията са ми да направя най-добро време. Понеже вчера бях с най-добро време, днес очаквам същото. Какво беше най-доброто време вчера? 1:10. И на какво заложи? Как го постигна? На себе си ли разчиташе или повече на автомобила и неговите възможности? Повече на автомобила. А днес ще успеш да достигнеш същото време или пък може би да го подобриш? Каква е целта? Не вярвам да го подобря, понеже нямам вече гуми, свършиха вчера. Колкото може да направим, това ще е. А ще успееш ли поне да достигнеш това, което си направил вчера? Ще пробвам. При ретромашините имаше много интересни возила, които публиката оцени достойно и това зарадва собствениците им, които са положили немалко усилия за да реставрират предпочитания от тях автомобил. Не липсваха и дебютанти. Много съм щастлива, че можем да си поговорим за това автомобил. Едно прекрасно кабрио, но разкажи ни малко повече година на производство и всичко останало. Годината на производство, първо да кажа Saab 900 Turbo, кабрио, 92 година, декември месец е произведена. Имам я от около 3 години. Внесена от Щатите. 160 конски сили, ръчна кутия. Кабриото е с хидравлика, т.е. не е ръчно, ами си е с машинка с копче. И един доста красив за мен автомобил, затова съм си го купил. За някой ретрото е хоби, но при други това се е превърнало в страст, която ги е завладяла изцяло. Изключително много се радвам, че мога да поговоря с човек, който е, може би, любител е слово казвам, направо маниак на ретроавтомобили, конкретно на марката Лада. Като за начало, искам да ми споделиш колко ретроавтомобила имаш. Аз съм запален определено към Лада автомобилите и в момента имам около 20 Лади, които са в много добро състояние и 5-6 за донори, които ползвам за части. Искам да ми кажеш защо точно Лада, в какво открива в нея, сантиментално ли е това решение, свързано с нещо ли е? Не е свързано с нещо, но те са автомобили елементарни за поддръжка. На времето беха луксозните автомобили, с които сме израснали моето поколение и любовта ми от край време към тях. Не знам защо, но постепенно се превърнаха в мания при мен и още една, две, вече 20.
Като говорим за мания, я ми кажи от тази поредица, която притежаваш точно от марката Лада. Значи имам всички модели на Лада до Самара. Преднопроводните не ми харесват. Класическите автомобили на Лада 2101, 02, 03, 04, 05 до 7, плюс Нивата. Имам и Нива, която ползвам много често зимата, защото тези автомобили са направени наистина за зимата, за каране зимно време, с която пък си имам платформа и прекарвам другите коли, които купувам. Дай да кажем няколко думи точно за автомобила, който се намираме до него и да ни кажеш в какво състояние дойде пред теб, какво си правил по него. Значи това е автомобил 2101. Първите Жигули, 74-та година. Не е най-старата, аз имам по-стара от тая, 71-та година, но това е класически автомобил с всичко оригинално по него, оригинални калници, оригинални прагове, оригинални врати, всичко. Само боядисана е от калпав майстор, бих казал. Защото възрастният човек, от който я купих, беше си мазал с четката тук там. И за да направим един цвят, я дал да бодишат, но не наприха кой знае какво. Иначе седалките, салона, всичко си оригинално по нея. Финала на Classic Racing бе поставен с почетен парад на всички ретро-машини за радост на публиката. Подробен репортаж от събитието, за кои класически автомобили поговорихме и как протекоха сесиите при Time Attack, очаквайте скоро в програмата на Hobby TV.